Здравейте, приятели! E38 е почти готова. Остават някои дреболи, които ще ви покажа в друго клипче да се оправят. И съответно е време за нов проект, за който аз лично съм много развълнуван, защото става въпрос за една много обичана от BMW ентусиастите кола, а именно E30. Става въпрос за 320 бензин с изключително здравия мотор M20B20, който много от вас знаете с ковани биели. Така че нямам търпение да започнем. Самата кола е стояла повече от 8-9 години навън, т.е. времето си е оказало своето влияние, но въпреки всичко купето няма много уръжди, не е много изгнило, двигателя е работил до последно. Разбира се, предстои да го запалим, да видим какво е сегашното му състояние. И доста работа ще имаме и по интериора. Влизала е вода през шибидаха, т.е. има доста работа вътре. Ще извадим всичко, ще видим в какво състояние. И така, сега с нетърпение очакваме колата да бъде докарана, да я вдигнем на крека и да ви покажа първоначално какво е състоянието й. За повода съм се барнал изцяло като BMW секта в амцупче на BMW. И сега да не губим повече време, а да изчакаме колата и да я видим. След като свалихме колата и я вдигнахме на подемника, сега искам да ви направя едно кратко интро, как изглежда тя, в какво състояние и какво възнамеряваме да правим. Забравих да спомена, че този проект ще го правим заедно с Влади, може би. Него сте го виждали в клипчета за E38. Видяхте го и при разтоварването. И сега нека да видим колата. Колата външно има, по колата има доста работа, особено по боята. Отзад е имало лек удар, т.е. ще трябва да сменим бронята и да оправим долу ламарината. Но, както не знам дали се вижда, колата няма ръжди. Това, което се вижда, е мръсоти от трева, но колата е била защитена още в Германия. Това не е ръжда. Това са тревички.
Така няма ръжди дори и по вратите, където по принцип гният. Така в доста, бих казал, запазено състояние за факта, че е стоял толкова години навън. Интериорът има нужда от много работа. Както виждате, влизала е вода, има много мухно. Той и в момента има даже вода, която ще трябва да източим. И нека погледнем под капака. Да ви покажа един от най-здравите мотори за този модел, а именно М20B20. Предстои утре с Влади да сложим бензин, да се опитаме да го запалим, да видим дали ще върти и така. Още има фабричното покритие, разбира се, с времето. То е компрометирано, но като цяло всичко е тук. Това е една много добра база за проект и се надявам да нямаме много големи изненади. И точно как и успяхме. Има доста части. Някои са за тази кола, някои за друга. Ще изпразнем, ще видим с какво разполагаме. И ще започнем да действаме. Я да видим дали инструментите стоят. Да, имаме си пълния комплект оригинални инструменти от BMW. За сега първото, което ще направим, е да запалим двигателя и да отблокираме това колело, заради което всъщност вкарахме цялата пътна помощ в гараж, да може директно да дигнем на крик, тъй като е блокирал. Но това са барабани, така че най-вероятно те са запекли. Сега нека вдигнем колата, да ви покажа какво е състоянието и отдолу. Както споменах, отдолу няма много ръжди колата. Като цяло е в доста добро състояние. При свалянето видях, че има все пак тук при гредата изгнило, но това ще го направим, както и от тази страна. Но иначе, преди да се внесе от Германия, колата е защитена с антикорозионно покритие и то си е свършило работата. Ето е скоростната кутия, двигателя, диференциала и така. И се надявам този проект да ви е интересен. Ако е така, моля да подкрепите канала, като се сабскрайбнете и като дадете по един лайк, за да проследите реставрацията на този автомобил.